Съвременният начин на живот оказва натиск върху метаболизма и по-специално върху тези три системи. Затова се препоръчва терапия. Основната идея на тази терапия е временна подкрепа, за да могат тези системи по-добре да се регулират, а също и регенерират. Здравето прилича на връзка, връзката, която имаме с тялото си. Той като едно добро приятелство, за което трябва да се полага. Знаете ли, че по време на това видео около 8 до 10 милиона от клетките ви ще умрат и ще се образуват нови? Толкова мощен е нашият метаболизъм. Клетките изграждат основата на живота. Те произвеждат цялата ни енергия. Те произвеждат всички вещества в тялото. Изобщо всички жизнени функции са свързани с клетките и с тяхното снабдяване с вещества и с техния метаболизъм. През кръвоносната система хранителните вещества достигат до клетките. Между капилярите и клетките, хранителните вещества преминават през така нареченото основно вещество. Това е междуклетъчното пространство. Основното вещество се характеризира с редица признаци, много важен сред които е pH-стойността. Хранене предимно с храни с киселинен потенциал, т.е. богато на месо, риба, млечни продукти или зърнени храни и бедно на растения, които са с алкален потенциал, води до свръхкиселинност на основното вещество, до отлагане на шлаки и по този начин води до възпрепятстване на метаболизма, защото хранителните вещества вече не могат толкова добре да достигнат от кръвта до клетките. Същевременно от това страда и способността за изхвърляне на непотребните вещества, което затруднява метаболизма. Тук също са важни растения. Растенията, освен много други неща, които споменавам в другите видеа, доставят и алкален потенциал, който може отлично да бъде подпомогнат с алкални минерали. Растение, за което се смята, че действа особено добре на основното вещество, е алоe вера. То почиства основното вещество и така освобождава пътя, за да могат хранителните вещества от кръвта да достигнат по-добре до клетките и също така крайните продукти от метаболизма да бъдат отведени в кръвта. От това полза имат клетките, както и целият организъм. Знаете ли, че 30% от всички възрастни хора в Германия страдат от неалкохолно обазняване на черния дроб? В световен мащаб става дума за над 1 милиард души. Това е много жалко, защото този най-голям вътрешен орган, който тежи между килограм и половина и 2 килограма, е изключително важен фактор в метаболизма. Черният дроб е диригентът на метаболизма, който съхранява, сортира и преобразува хранителните вещества, които идват от червата. Черният дроб изпълнява още много задачи, като например произвежда фактори на кръвосъсирването, храносмилателни сокове, синтезира белтъци. Същевременно черният дроб отговаря за почистването на организма и детоксикацията. Черният дроб превръща токсичните вещества в нетоксични. При тези процеси възникват огромно количество свободни радикали и потенциално оксидативен стрес, който може да увреди черния дроб. Това означава, че той се нуждае от много хранителни вещества, той се нуждае от много енергия. Най-голямото предимство на черния дроб е неговата способност да се регенерира. Увреден черен дроб може да се саморегенерира напълно в рамките на няколко седмици или месеци, ако създадем благоприятни условия за това. Разбира се, можем да подкрепим черния си дроб значително чрез начина си на живот. Тук основно става дума за храненето. Ще започнем с това, което трябва да намалим, а именно консумацията на съдържащи захар напитки. Високата консумация на фруктоза вероятно е до голяма степен причина за неалкохолното омазняване на черния дроб. Сладки напитки, лимонади, дори плодови сокове съдържат големи количества фруктоза, които са вредни за черния дроб. От друга страна, натуралните плодове, особено тези, които съдържат много антиоксиданти, синните плодове, боровинки, тъмно грозде, касис са много добра подкрепа за черния дроб, който, както казах, е подложен на много голям оксидативен стрес при процеса на детоксикация. Фибрите също са полезни, защото те се свързват с токсините в червата и така облегчават черния дроб. И не на последно място, трябва да се пие много вода. Водата не само почиства черния дроб и стимулира отделителната функция, но и метаболизма на клетките. Знаете ли, че червата са обърната навътре повърхност с площ от 200 квадратни метра, която е с около 100 пъти по-голяма от тази на кожата? Червата са основен метаболитен орган. Те служат за храносмилането, т.е. за разграждането на всички хранителни вещества. За тази цел всеки ден се произвеждат по няколко литра храносмилателни течности. Същевременно тази голяма повърхност е нужна за абсорбация на всички хранителни вещества. Тъй като тази гранична повърхност има и защитна функция, червата са най-големият имунен орган. 70 до 80% от всички имунни клетки в тялото се намират в чревната стена и ни защитават от токсини, вируси и вредни бактерии от външната среда или червата. Функцията на чревната стена е възможна само благодарение на колонизирането из бактерии.
Така наречените пробиотични бактерии са полезните обитатели на червата. Те са в естествено равновесие с потенциално вредните бактерии, вируси и гъбички. Пробиотичните бактерии се хранят с пребиотични вещества, които спадат към голямата група на фибрите и се срещат в растенията. Доброто функциониране на червата зависи от здравата чревна флора, която има голямо значение както за храносмилането, така и за имунната система и защитата, и следователно и за предпазването от редица болести. Като имаме предвид значението на червата и размера им, помислете как се грижите за кожата си, която е с площ от 2 квадратни метра, и как се грижите за тази голяма повърхност на червата от 200 квадратни метра. За натурална подкрепа на благосъстоянието е подходяща, например, коластрата. Какво представлява тя? Това е първото мляко, което всички бозайници произвеждат. Нейната задача преди всичко е да предостави първоначална имунологична подкрепа на новороденото. Новородените теленца все още нямат функционираща имунна система. Коластрата осигурява един вид имунитет на заем от майката и помага на теленцата да оцелеят в първите седмици от живота си. Коластрата съдържа много ефективни имуномодулатори, растежни фактори, които могат да бъдат много ценни, особено за червата, тяхната флора, както и за имунната система. Разбира се, може да направите много за червата и чревната флора чрез начина си на живот. Преди всичко чрез начина си на хранене. Повече растителна храна позволява на чревната флора да се развива добре, защото растенията съдържат пребиотични вещества, които хранят здравата чревна флора, т.е. пробиотичните бактерии. Достатъчният сън и движение също са благоприятни за червата. Както и други фактори, като това да не ядем сурови зеленчуци вечер, да консумираме по-малко месо, защото това стимулира гнилостната флора. Фибрите имат и още един допълнителен ефект. Те се свързват с токсините в червата и така облегчават черния дроб.